За рехабилитацията и интеграцията на деца с увреждания ще говорим в следващите минути с Десислава Ночева, която е трудотерапевт в Центъра за социална рехабилитация и интеграция в Варна. Добро утро! Добро утро! Разкажете ни малко повече за центъра. Единствен ли е във Варна? От колко време го има? Така, центрове за работа с деца с множество увреждания в градът ни има много, но точно с множество увреждания. Мисля, че нашия център е единствен. Работим с деца от 0 до 18 години. Това е център за социална рехабилитация и интеграция на деца с множество увреждания. Сдружението ни е създадено през 2007 година като юридическо лице с нестопанска цел в обществена полза. Имаме лиценз от АСТ, имаме лиценз от АСП. Колко деца има при вас? При нас има 30 деца, но тъй като има много нуждаещи се и просто търсенето е голямо, предлаганата услуга, за съжаление, т.е. капацитета ни е малък, но не връщаме почти никой, работим над капацитета с 43 деца в момента и постоянно идват нови деца. Как са организирани срещите ви? Колко често, колко време? Децата посещават центъра почасово, т.е. по определен график, който предварително изготвяме. В зависимост от нуждите на детето и възможностите на родителите. Работят с екип от специалисти, логопеди, специални педагози, рехабилитатор, трудотерапевт, психолог. Имаме консултации с детски психиатър. Работа е доста интензивна. Децата наистина имат огромна нужда от допълнителна подкрепа, тъй като семейства трудно се справят сами. Предлагаме консултации на родители, на самозаявили се деца, т.е. такива, на които не можем да предоставим в момента услугата. Няма никакъв проблем, идват. Могат да бъдат консултирани, да получат насоки за работа с децата вкъщи. Предлагаме през летните месеци хипотерапия, която много добре влияе на децата. Имаме деца с различни заболявания, ДЦП, синдром на Даун, множество увреждания. Обикновено са комплексни, не е само едно. Деца с аутизъм, деца с хиперкинетично разстройство на поведението, поведенчески проблеми. Спектъра явно е доста широк, но съм сигурна, че трудотерапията се отразява добре на всички. Дори деца, които нямат увреждания и заболявания, констатирани такива, обичат да се занимават с някакви такива дейности. Виждам, донесла сте ни много хубави неща, изработени от децата. Ами да, има това, например. Повечето неща са с моя подкрепа, но в смисъл изработени с моя подкрепа, но нещата, които изработват изцяло сами, това е част от трудово-терапевтичния процес. Т.е. да се чувстват удовлетворени от това, което са направили, независимо колко добре са се справили. И те държат да си вземат нещата вкъщи. И аз, разбира се, адмирирам това и позволявам. Това са неща, в които са участвали. Изглеждат не направени от деца, но децата... Да, изглеждат много красиви. Да, много красиви. Простичко е. Бойдисват основите. Обикновено много обичат да работят сетки. Това е салфетка, така известната техника декупаж. Изрязват картинката и просто залепят отгоре. Това са просто маниста и камъчета. Децата, които не са с много тежки физически увреждания, прекрасно се справят и сами. Това тук е рециклиране. Тази купичка е направена от вестници. Мокра хартия с разредено с вода лепило. Много е красива оформена, също. Да. Тук с моя помощ сме направили от клона по красата. Това е иглонабиване. Правило го е дете с хиперкинетично разстройство на поведението.
може да си представите предвид спецификата на заболяването, т.е. на състоянието, какво търпение се изисква, за да направят нещо подобно, тъй като това с една игличка се набива, иглонабиване се казва тази техника. Така, това са рамчици, изработени от децата. Това също е стар картон, кашон. Да покажем само към камерата така. Да, бойдисън с бяла акрилна боичка. И просто са залепени тези мотиви, да. Колко време отнема едно такова занимание? Един час или два часа? Как е? Тъй като идват по график, един час, понякога работят един час арт-терапия или трудотерапия. Аз се наричам арт-терапия, тъй като трудотерапията включва и функционалната трудотерапия, включва обучение в ежедневни дейности, те срещат затруднения при обличане, хранене самостоятелно. Работим в тази насока и то сериозно, защото имат нужда от това. Като продължителност правим също половин час или един час работят с арт-терапевт или трудотерапевт. Правим групи също за трудотерапия или арт-терапия, където се събираме родители, деца, специалисти от центъра. Много е важно присъствието и на родител, нали? Изключително важно. Мога да дам пример от практиката си. Според мен често казвам, че зад един мотивиран и усмихнат родител, който дава сигурност и увереност на детето си, седи едно щастливо и уверено дете. Случвало ми се по време на работа, отнемало ми много време да накарам детенце да прояви интерес към дадена дейност. Правим картина, отивам при мама, аз му казвам, браво, ти си страхотен. Той отива при мама и казвам, мамо, виж, при което мама се обръща и казва, изчакай малко, защото говоря. Резултатът е трагичен. Детето накъсва картината и казва, аз повече няма да рисувам, защото не съм страхотен. Това е и тъжно, защото трудът ни на практика се срива за секунди и най-важното, детето е демотивирано за по-нататъчни занимания, но и в този случай има изход. Събираме парченцата и казваме, че от скъсаните неща може да направим нещо ново и още по-красиво. И резултата сработва, т.е. идва и нещото сработва. Какво можете да направите в студиото ни, докато си говорим, защото знам, че сте приготвила някои неща? Да, нещо мъничко съм донесла и тъй като си забравих ножичката. Това е една чаша, обикновена, всеки вкъщи има. Чаша за вино, може да е стара чаша, изрязана основа от картонче. Забравих си ножичката, но по принцип сатенена лента или панделка се увива и се залепя върху. Ето по този начин, просто увиваме по този начин върху столчето, като фиксираме двата края с лепило или силикон. Също може с силиконов пистолет, с топъл силикон или просто лепилце. Това е едно шаблонче на ангелче, децата много ги харесват. И се включват, да, имаме такава машина за релеф, която изрязва подобни неща. Те с удоволствие се включват. Това е едно венче от цветенце. Ето такива. Продават ги в магазините за бижута или такива арт елементи. По този начин кръстосваме. Всички сме плели детски венчета. Да. Кръстосваме и заплитаме по този начин, като ето така ги нареждаме до желаната форма. Да, така. В случая може и да не е венче, нещо да си измисли може да на друго. Може да е всичко друго. В зависимост от празника, ето тук има с тематика Свети Валентин вече, направено едно такова свещниче. Цветенце. Добре, този е начина. Такато подходяща форма, каквато желаем. Аз съм направила в случая едно сърчице, което слагаме лепилце по ръбчето на чашата. Така. Колко време им трябва на децата, за да усвоят тези неща? Дълго.
Зависи от заболяването, зависи от диагнозата. Но често аз давам идея, но те доразвиват тази идея или коренно я променят. Тоест тази чаша, в момента, нали, аз съм приготвила тези неща, те могат да решат изведнъж нещо съвсем друго, да вземат акрилна боя и да я нарисуват, което е много хубаво и за мен е по-важното. Както казах, не е важно самият резултат, т.е. самото изпълнение, колко прецизно е. Важно е емоцията и това, че са доволни от това, което правят. Някои от децата, които, както казах, нямат някакви физически увреждания, по-скоро поведенчески проблеми или някакви по-леки диагнози, които не са свързани с нарушения на способностите за работа с ръце, има добре развита фина моторика, се справят и по-бързо и много, много добре. Бързо усвояват, бързо се справят. Специално лепило ли е това? Това е силиконово лепило, но по принцип може тези моментни лепила, които... Бързите, маничките, да. Които са също да се използват. Поставям сърцето по средата. Всъщност сега ще фиксирам. По този начин. Ръцете ми са целите в лепила. Така, просто притискаме, за да се затвори добре. Може би е необходимо няколко секунди до минутка, за да залепне. Поставяме свещичката. Имаме един чудесен свещник. Малко и красиво семпло, лесно за изпълнение от деца. Ами то е лесно за изпълнение и от нас в къщи. Да, за всички дами, които обичат да декорират и също да се занимават с такива неща. Това е една чудесна идея. И мисля, че също е добре и с други деца да се използват такива. На времето аз, когато бях по-малка, имаше един кръжок с ръчни ръце. Правихме такива подобни неща. И наистина се отразява много добре. Кога обикновено констатирате резултатите от вашата работа? Не моментните във всяка една среща? Процесът е много дълъг. Пак казвам, предвид това, че работим с деца с множество увреждания, това понякога отнема и години. Зависи в каква насока. Има деца, които имат потенциал за развитие. Примерно има дете, което добре се справя с математика. Имаме такова детенце с аутизъм. Мога да кажа, че е гениален. Но в същото време, да речем, това дете може да не се справя добре или да не проявява интерес към арт-терапия или трудотерапия. Често казвам на родителите да не пресират децата. В смисъл да развиват това, което могат да развиват. Не е задължително и не е на всяка цена детето ти да може да рисува. Според мен лично мнение изказвам. Често идват и казват, нали, той не може да рисува, казаха ми от детската градина, не може да нарисува човече или къщичка. Да, не е приятно, но не е на всяка цена, според мен. Трябва да се търси този резултат. Бъркат често арт-терапията с часът по рисуване. То не е така. Смисъл, рисуването е част по рисуване. Там се рисува. Да. Тук развиваме точно тая креативност, тая увереност, това да могат да седнат и да се концентрират, да правят нещо. И да вярват в себе си, аз мисля. Защото накрая много деца се оказва, че не правят нещо само защото се страхуват от резултатите. Именно, да. Този случай, който ви разказах, и е добре мама вкъщи да отделя време, за да седне да прави нещо. Да, разбира се, добър въпрос. Наистина, третия често липсва. Смисъл, той е там, но не присъства в дейностите, които извършват детето, майката и така. Обмисляме групи съботно-неделни с участието на бащи. Тоест, като това ще е условието, точно поради тази причина, че често татковците са ангажирани, и недостатъчно ангажирани в грижата за детето,
емоционално и така. Надявам се, че ще имате така спокойствието да продължите да функционирате под тази форма и да доразвивате дейността си като Център за рехабилитация и интеграция на деца с множество увреждания. Надявам се да има и достатъчно така ангажимент от страна на държавата за финансиране на тези дейности, защото знам колко е трудно. Да, много трудно. И че със сигурност имате желание да помогнете на всички деца, но... Надяваме се тази година да ни увеличат капацитета, който ползваме в момента 30, както казах, поне на 40, за да може да вземем още 10 деца, на които да окажем подкрепа. Тук може би е момента да благодаря на Община Варна, която се действа за това да получим безвъзмездно ползване, за безвъзмездно ползване сграда, общинска сграда, която с помощта също на доброволци, имахме доброволци от Англия, които ни помогнаха за боядисване и така нататък. Сега в момента центъра изглежда, мога да кажа, добре и постепенно има още много неща за дооправене. Надяваме се да има още доброволци, които да ни помагат. Предстоят ни още хубави неща, идва лятото. Заниманията ни по трудотерапия също включват и цветарство, имаме прекрасна градинка вече. Предвиждаме акватерапия да включим. В момента сме в процес на търсене на специалист, който да предостави тези процедури, да може да извършва процедурите с децата с увреждания, особено с децата с ДЦП. Там е изключително необходимо това и добре за тях. Така че имаме много идеи, много планове и се надяваме да ги осъществим. Аз също се надявам и го пожелавам. Mm-hmm. И на вас като екип, и на всички родители, чието деца имат множество увреждания и наистина имат нужда от вас. Благодаря за този разговор, за прекрасната демонстрация и до нови срещи, защото ние винаги ще бъдем на ваша страна и на разположение, за да отразяваме нещата, които се случват при вас. Благодаря много.